Рибата се филетира, а кожата се отстранява. Филетата се подсушават и се овкусяват с сол и чаен пипер. Овават се в брашно и се изтупват от излишното. Запържват се до златисто в силно сгорещено олио от двете страни. Маслото се слага на умерен огън и се готви докато стане златисто кафяво и с приятен орехов аромат. Прибавят се лимоновият сок, наситнения магданоз и накълцаните каперси. Разбърква се и се дърпа от котлона. Рибата се овкусява с сол и пипер и се сервира с соса.